Деба тоа, ја ни деба. Не само готина, само ќе под. Това беше калповия път. Доста гадни камъни. Сега малко чайче и почивка. Ще се видим се малко. Качихме се в кабинката. Самичък съм. Няма никой. Взех си чай. Защото това падане, този гаден път трябваше нещо да ме ободри. Не трябва чай. Аз ще се опъвам тука и ще видим и там горе. Ай! Здравейте го! Почиваме си. Дай, чакай! Опа, скоча! Кой чакаш? А. Няма ти идея. Това беше нарочно. А? Това беше нарочно. Не. Да. Как се изхили циганин. Долен пергиш. Това снимали го как ти напълнихме по състав? Май да. Да, май след си пробено. Чекай ме. Давай. Пускаме ли? Да. Е, това е. Идваш на ски да се парзаляш по гъс. Yeah. Yeah. Гърба ми е пълен със снег! Е, се впока!
fucking lätt. Добре, а? Или? Добре си, ама трябва още. Ете ли? Днеска доволно. Доволно е, бахме си майката. Мога после да ти го ръгна. Това снимаш и затова го думаш, нали, Букук? Снимам ли? Снимаш. Да ти го ръгна! Мамичката. Ай. И сега пред мен тук ме снимаш на скока, бе. Аз ще снимам отзад. Добре. Дай, закупей. Как става това? Трябва да звънеш на номер ли? Или звъниш долу на станцията и ти пращаш такова човек. Аз съм за тебе. Ай. Дай готово, бе.
Да, ändå, да. Да, ändå. То под, я послах на пръсти. Сега ще му кажа, ще му ги изедем. Ами ще се черпа едно, да бе. Аз имам май сникерс. Но отивам да вземам чечо в Бога, трябва да супер. О, мале, главата ми е вирва. А какво откъде взимаш? Още ли снима, бе, ти? Инфата? Да. Аз дали имам стинки, бе? Имаш стинки? А не, май има по-терминал. Има ли по-терминал? Сега ще видим. Ай. Че пари в мене няма. Абе, рати Аз имам някакви Аз стинки. имам, ама съм в колата. Ако да е, фарела се разкараш до колата. Аз искам някаква фанта, да. Ще видя да Ами видим. че да видим да. Стой, гледай сега, чакай, трябва да ги пазим за паркинга, нали тия пари, колко. Паркинга 4 евро. Не бе, трябва да има по-терминал бе. Ако не, аз вземи ги Добре. тези стинки тук и после колко си иска. Ако трябва, ще ги върнем, да. Отиваме да вземем фанта. Батерията мога ми падне, да знаете. Нали е? Гаси? Ние, бичис. Го смеш бе, покупите така сте дошли. Трудно ти е, Майя. Искаш да те бутна? Отивам да се правиш от план. Хафа, напиваме и се прибираме. Ай!